Бате Миро, какво е това, бе? И така, да довършиме. Немския пазар според мен си има всичко необходимо. Освен Хубави жени, то е ясно за какво идват немците в България. Така, до тук се видя, че нещата отиват към едно болестно състояние. основната идея е като седнеш в кръчмата да пиеш две голями ракии с една салата и евентуално след това да пиеш още 3 големи ракии с същата салата. Ако от салатата е останало още, не е лошо да си вземеш и няколко бири. Това беше Миро от кръчмата, а сега ще викнем производители. Станала е грешка. Вие ли сте направили този трайк? Да, елате моля ви тук. Ще кажете ли защо сте вложили толкова труд? Конструкцията олекотена до невероятните? 22 кг 743 грама и 8 мг. Доста опаянтово за велосипед. Би трябвало да има нещо по-основно. Все пак няма велосипед с толкова сериозни колани, карабинери и сте дошли на това летище. Той нещо летира. Летира. Знаеш как вари той? Вари, ти казвам, като му даваш гъс и започва да лети. Толкова труд сме вложили в този трайк, за да откраднем на немците идеята да станем производители и в крайна сметка да направим първите си няколко милиона от такива трайкове, като ги продаваме първо в Китай, защото пазара е много обемен и ще поеме цялата наша продукция, която ние може да произведем. Това се бръсна. Ама лицето или... Какво дойде? Каквото дойде, бе. Където има повече.